Коста хора са Маробеге. Ние ще снимаме на Foot 17 драфт. Новата ми игра може, като свършим този подрафт, да си направим един пак да отворим и да видим какъв ще западне. Може пък добър, може пък слаб. Никой не знае. Ако ви хареса това видео, натиснете лайк. Или се абонирайте за моя канал. И без това вече имам ново интро, което е до някъде добро. Днеска си го направих. Приложението за интро се казва така, как беше, Legend. Изтеглете си го, има едно лъво нарисувано на него, като Ром е отвънка и отвътре на Рома има едно Л. И ако искате си го изтеглете, много е добро приложението. С него ще бъде интрото. Отвора ми, да кажа честно, въобще не стана добър, въобще не съм доволен. Идеално, Кристиано Роналдо просто няма как да не го избера, той е един от най-добрите бе. Даже си и най-добри. Идеално, просто идеално. Хайде, и другия дойде. И тук може да сложите, защото той може да играе и на само. Няма да стане, много е зле. Много. Идеално. И за такъв, дойде само ръба ми трябва и всичко става да се нарежава. Опа, чак да сложа нулето на място на Кристиано Роналдо. Карим Бензема, идеално. Таката на Реал Мадрид. Много добра, ама не свърши работа. Това е проблем. Няма да стане нищо. Съва може да сложим. Ето да, стана всичко. Оправя се. Да го сейвна първо и почваме един матч. Един драфт де. Това е за телефон игра. Много е добра. Пак да повторя името. Foot 17 драфт симулатор. Браво. Първи матч бим. Това е 4 матча. И да видим какво ще стане втория матч. Кристиано Роналдо не припуска. Пак Кристиано Роналдо е право на този Кристиано Роналдо. Трети матч полуфинал. Карим Бензема вкарва червен картон на другите. И така Галбил повежда в резултата. Касемиро също го кара го. Айде на финала да го видим какво дали ще ги бим. Не. Биха ма на финала, ама нищо и те става. Пак е нещо. Пак нещо направихме. Поне опитахме са. Един разлад не се опадна. Аз съм могъл да отрицението ми и моите карти. Това е целият мой клуб. Целият мой. От карти. Гудин, Азарт, Инеста, Пулба, Модрич, Марсело. Нека сега да направим един пак да отворим от 150 000. Тони Кроус. Уау. Много добра. И хора, това беше от мен. До нови срещи.